По нареждане на Дирекция национален строителен контрол, реден СК в Бургаса започва проверка по сигнали за извършвани строителни дейности в местността по край Созопо. Целта на проверката е да установи дали се извършва само укрепване на брега или строителството на курортния комплекс, какъвто беше предварителният проект, започва отново. Преди два дни от снимки в социалните мрежи се разбра, че на мястото се излива бетон. Сигнали за възобновяване на строителството, което беше временно спряно през януари, имаше още преди няколко седмици. Тогава от ДНСК обясниха, че след временното спиране на строежа, той е частично възобновен. Сега обаче от дирекцията ще направят проверка, за да се установи дали се извършва само укрепване на брега или не е спряно строителството на курортния комплекс. В момента е в сила забрана за изграждането на сгради в защитената местност. В района действа свлачище и строителите имат разрешение единствено да укрепят земните маси.